Три премиерни представления успя да представи театърът през този сезон. Ще те накарам да се влюбиш, Юдина Ела и кучето Рудолф и дядо Коледа. Трупата участва и в 15-тия международен Шекспиров фестивал в арменската столица Ереван. 12-та нощ и достойно така се представихме. Отзивите бяха много добри, дори имаме и награди оттам. И сме доволни, че все пак ние бяхме единствения български състав там, в Ереван. Спектакълът Оркестър Титаник спечели 3 награди на Националния фестивал на малките театрални форми във Враца. На голям интерес от деца и възрастни се радва и възобновеното представление «Приключения опасни» с герои сладкогласни. Децата си идваха с родителите, пееха си песничките заедно с актьорите. Така че това също беше нещо, което сериозно спечели интереса на цялата публика. За 70 годишнината си театърът успя да издаде юбилеен албум. С повече снимки, той е албум, затова е наречен албум. Приказките са малко, но пък се запознаваме с целия 70 годишен период на този наш театър. Можем само да се гордеем с хората, които са минали през театъра. От ръководството на театъра обещаха силно начало на следващия сезон. Сред първите, които ще представят свои спектакли, са режисьорите Стайко Мурджев и Теди Москов.